Зрители и спортни деятели, добър ден и добре дошли! Днес сред нас са господин Павлин Филовски, кмет на община Червен бряг, госпожа Галя Николова, секретар на община Червен бряг. Събрали сме се, за да наградим най-добрите състезатели за 2011 година от спортните клубове в община Червен бряг. Всеки клуб предостави своето мотивирано предложение. Радостен е фактът, че и тази година спортистите в общината имат какво да се похвалят. Многобройни са наградите и завоюваните призови места на нашите състезатели в областни, зонални и държавни първенства и в различни турнири. Уважаеми състезатели, треньори и гости, давам думата на Павлин Филовски, кмет на община Червен бряг, за приветствие и връчване след това на грамотите. Здравейте на всички! Първо да ви поздравя с настъпилите празници, да ви пожелая да бъдете живи и здрави, много успехи през новата година, както в личностен, така и в спортен план. За мен е огромна чест да бъда днес тук и да връча наградата за тренер на годината, за неговия принос в популяризирането и развитието на спорта пред деца. Важно е в нашия град клубовете да работят с деца, защото физическото възпитание е важно както за нас, така и за нашите деца. Все повече ние трябва да спираме и да откъсим от компютърните клубове, от онези продукти, които всички ние знаем, че са опасни за тях. Благодаря за това, че всички клубове, които поканихме, дадоха своите най-заслужили деца, най-успели през годината и съответно ние ще ги наградим. И за да бъда благословен, искам да пристъпя към връчването на наградата за най-добър тренер на годината. Тя е почетен пакет от министъра на физическото възпитание и спорта, господин Нейков. За 2011 година Министерството на физическото възпитание и спорта е връчва на господин Илян Илиев, спортен клуб по вдигане на тежести стар град Червен бряг. Николай Георгиев Мишовски, нападател на футболен клуб Спартак Войнаре и голмайстор в Б окръжна футболна група за сезон 2010-2011. Добромир Цветанов Иванов, сребърен медалист, държавно първенство в хокей височина, 190 см постижение юноша младата възраст, създател на спортен клуб лека атлетика Спринт, град Червен бряг. Диляна Стоянова, най-добра състезателка в спортен бридж, в спортен клуб Бридж клуб Карлов. Тя в тандем с партньорката си от София, Велина Костова, спечелиха квоти за европейско първенство в спортен бридж в Лодз, Полша. Петър Петеринов Василев, състезател на спортен клуб вдигане на тежести Стар Гора Червен бряг и републикански шампион държавно първенство категория до 77 кг юноши до 20 години в град Стеноград. Взел пето място по качество на резултата от най-добрите юноши в България. Турнир Михаил Петров, град Габрово. Иляна Евгениева Тошева, състезател на шахматен клуб Михаил Тал. Това сребърни медал от държавни първенства на 2011 година в Велико Търново и Благоевград. Зонална шампионка за девойки до 16 години, зонална отборна шампионка за жени за 2011 година.
Йоанна Пламенова Йорданова, състезател от клуб Бойни изкуства Петромак, град Червен бряг. Тренира карате от 2006 година. Вице-шампион за категория до 35 кг, дисциплина комите индивидуално на национална купа по карате, купа книжа за децата. Ионислав Емилов Георгиев, най-добър нападател за волейболен клуб град Червен бряг. Марин Миладинов Маринов. Той, заедно с Силви Станислав Стефанов, са двойка състезатели, които са включени в националния отбор на България за юноши до 16 години за участие в Европейско първенство в Загреб, Хърватия през месец юли 2012. И Силви Станислав Стефанов, състезател на волейболен клуб Локомотив, спортен клуб хоки на трева, Локомотив Червен бряг и футболен клуб Червен бряг. Комплексът състезател. Уважаеми треньори, състезатели, наистина са много повече състезателите, които заслужават още и още препоти, но това бяха вашите мотивирани предложения. Пожелавам ви за бъдеще още много творчески успехи, за да прославяте името на община Червен бряг и да донасите повече в Минем към неофициалната част.